Близо 10 000 души излязоха на протести с нощи по улиците в Румъния. Недоволните граждани за 11-ти пореден ден настояват за оставката на правителството на социал-демократите на премиера Сорин Гриндяну. Протестите започнаха заради опита му да прокара закон за декриминализиране на корупционни практики в страната. Въпреки че правителството отмени текста, антиправителствените настроения не стихват. Това не е краят. Правят разни неща, за да ни разсеят, но борбата не е приключила. Нуждаем се от по-добри резултати. Поддръжници на кабинета Гриндяну също излязоха по улиците на антипротести. Те обвиняват протестиращите, че са манипулирани от президента на страната Клаус Йоханис. Държавният глава открито се обяви против корупцията и в подкрепа на недоволните от Гриндяну. Те са платени, провокирани и мотивирани от Йоханис. Румънски активисти призовават в социалните мрежи за масова демонстрация в неделя, след като броят на хората по улиците намалява през последните дни.